Скоро в София ще отвори врати център за деца, страдащи от епилепсия. Помещението се нуждае от основен ремонт, а средства не достигат. Центърът ще бъде позициониран в централната част на София, в близост до спешна помощ. На Сливница 212, помещението, което е отпуснато от Столична община на Асоциацията на родителите на деца с епилепсия, е около 200 квадрата, партерен етаж. Прекрасно е иначе, но има нужда от основен ремонт. Днес беше организирана играта "Търсачи на съкровища", в която участие взеха доброволци, които желаят да подкрепят благотворителната кампания. Участниците в играта заплащат такса, която ще се използва за ремонта на дневния център. В този момент все още финансирането в България за такива каузи, за такива центрове не е достатъчно добре уредено. Надявам се, че ще успеем да привлечем вниманието на обществеността и по този начин да наберем необходимата сума, която е около 50 000 само за ремонта. Центърът ще бъде с капацитет 20 деца и 20 над 18 годишна възраст, но нека да поставим това начало, защото по-нататък самата организация вече може да привлече и да обслужва и повече хора. От какви специалисти ще имате нужда? Трябва социален работник, рехабилитатор, логопед, психолог естествено и хора, които да помагат на децата, защото ще имаме деца с най-тежката епилепсия, ще имаме деца на колички, така че арт-терапевти, музикотерапевти, художници, дори с тези програми, които ще разработваме, дори и хора, които да ги обучават как да се изготвят и да си приготвят храна, например, за ежедневните необходимости. Издръжката, която получават децата с епилепсия от държавата, възлиза на 70 лева детски надбавки, 240 лева от Закона в помощ на децата и семействата и интеграционна добавка, но само след получено решение от ТЕЛК. Епилептиците над 18 годишна възраст получават от държавата интеграционна добавка и пенсия от 131 лева месечно. Нашата фейсбук страница, която е Association of Paranoid Children with Epilepsy България. На нея също имаме банковата сметка и на фейсбук страницата е малко по-лесно. Ние непрекъснато правим отчет за средствата, които влизат в тази банкова сметка, къде и за какво са изразходвани точно, с банковите извлечения и с всичко останало, което е необходимо. Бих призовала хората, не е необходимо много да се дарява. Необходимо от сърце много хора да се включат. За новините на Евроком, Анелия Джамбаска.